Следващия път ми сменете гъз. Има нещо, което крия от доста време в моята YouTube кариера. Чудили сте се как Крикс е толкова интелигентен. Първо да ви питам това. Как той има такива отлични знания на толкова ранна детска възраст? Причината ще ви шокира. Крикс е робот. Чайте, преди да ви кажа всичко, трябва да пусна лампите. Така. Set lamp on. Да го кътна това и нали ще ги пусна. Така, сега е по-добре. Но сега ще се питате, какво по дяволите говориш? Ти не си робот, ти си човек. От плати кръв. Абе, тъпата част, бе! Ходих на операция за смяна на роботски части, бе, брат. Първо ще се чуете, как така? Ами сега ще ви го обясня. Член съм на една агенция, която роботизира деца и аз съм... Член съм на една агенция, която... Член съм на една агенция, която роботизира деца и аз съм първият им експеримент. Не мога без да се засмея, бе. Да довърша там, където стигнах. Експеримент съм на една агенция, която роботизира образец на едно тинейджърско момче с акне. Така е. Аз съм експеримент и оттам имам много знания, защото всички знания на мен ми се теглят чрез пакети, които пакети са едни 24 гигабайтови файлове с знания, които се имплементират в моят мозък или по-скоро чип, който предоставя съответно моите знания и по този начин аз се крия от обществото, като изявен тинейджър, който е зубър и соп, но всъщност аз съм робот. И понеже ми дадох позволението да предоставя тази информация за реална, ще ви покажа каква операционна система е заредена в моите чипови органи и как се разработва и какво се прави. Съответно, повече да не ми казвате, че аз съм много умен, тъй като аз съм робот. Тоест, този първи експеримент на агенцията е много умен, а не човек. Сега нека преминем към теста. Какво става, бе? Здравейте на всички, това е нещо, което ще ви покажа, именно, че аз се контролирам от операционна система, наречена на майка ти Potato OS. Тя е иронична уж и пише sorry, не ме интересува в Home Section, защото не ме интересува, тъй като само аз определям своята операционна система, тъй като е специализирана само за мен, аз съм робот. Защото ви го казах. Хоумът е така, секшенът е разполага с всички команди, които ми излизат в бита, т.е. аз мога да управлявам своите настроения, да определям своят звук, т.е. шум, колко съм шумен в реалния живот, да определям какво образование да получавам, от кой до кой клас като пакет и всякакви други интересни неща, които реалният човек ги изгражда, но аз съм робот и мога да си ги позволя, когато си поискам. Аз съм експеримент на българската турска агенция, която се занимава с роботика и аз съм първият експеримент, който създава на майка ти Potato OS. Съответно всички тези команди, които виждате тук, мога да си ги сетвам, когато си поискам, мога да компресирам и както виждате има повече команди, но някои са скрити, защото от българската турска агенция по роботика не ми позволява да ви покажа изцяло кодовете, които аз използвам, но те са над 40 000, ако не се лъжа, и важат за всичко, като най-важното е на майка ти. Да, това е.